Вие сте с поредния епизод на Deep Dive. Днес ще си говорим за Human Design, но преди това искам да призова всички от вас, които намирате стойност в тези подкасти, ако имате възможност да се абонирате за акаунта ми в Patreon, така ще може да ни помогнете да развиваме Deep Dive подкаст и да каним още много интересни и подходящи гости за цялата тематика на канала. А за тези, които вече са се абонирали, благодаря ви. Благодаря и аз. Отново съм тук до Наско. Поканили сме Хари, който сте виждали не веднъж в нашия подкаст, но той е толкова многолика личност, че от него може да научим разбира. Много. А, не, типичен такива близнак. Дека всичко разбират, те са други. Близнаците са всичко по-малко също. Ами, Human Design, защото аз от толкова много време и толкова вече силно изпитвам любопитство към това да разбера своя собствен Human Design, какъв е, ако мога въобще така да се изразя, звучи ли логично? Своя дизайн, да. Да, моя дизайн, защото съм в един такъв етап в живота си, в който се чудя какво да хвана и какво да пусна и къде точно да се фокусирам и това ли е правилният път. И нали знаем, че когато правиш онова, за което си дошъл тук на земята, ти се получават нещата. Е така, от само себе си с лекота и си супер успешен, а когато правиш онова, за което не ти е много мисията тук на земята, го буташ, нали, по някакъв начин, защото имаш силно желание, но всъщност се случва всичко по труден начин, с препятствия, проблеми, така. Аз пък искам да знам, тъй като знам, че Human Design е сбор от, примерно има астрология, има кабал, има нумерология. Затова на мен пък винаги съм бил леко скептичен, тъй като ми звучи като някакъв продукт, който е като маркетинг пакет, който взима всичко най-добро от някакви езотерични практики и се опитва да го представи на новото поколение, но затова ти ще обясниш на първо място какво е Human Design. Да, да кажа само, че то не се опитва, то да го представи. Okay, а сега ще кажа, какво е по-хубаво от това да вземеш есенцията от всичките тези неща и да ги обединиш в едно? Според основателя и създателя на Human Design, това, тези неща правят нещо абсолютно различно. Но да кажем първо какво е Human Design. Първо, Human Design е това, което Жана започна. Един от въпросите на твоя дизайн е кой е моя път. Защото твоя път не е определен на тази земя, така да кажем. Твоя път е да разбираш кой е пътя на другите. Така, ще покажа след малко центровете, които центъра на пътя в живота и на това да бъдеш себе си, който при теб не е дефиниран. Но това все още вероятно звучи абстрактно на хората, които ни гледат. Да кажем следното. Human Design е науката, която развенчава фразата «Аз го направих, значи и ти можеш». Тази фраза е абсолютно грешна, защото според Human Design ние сме различни. Аз ние мога едно, ти хора, можеш друго. Точно така. Ние сме различни, по различен начин взаимодействаме, по различен начин взимаме решения. Нали? Ние сме решенията, които взимаме всеки ден. Дали да дойдем на този подкаст, какво да учим, с кого да се срещнем, с кого да направим връзка. Всички тези решения, които взимаме, ние трябва да знаем как коректно да ги вземем и как правилно за нас да ги вземем и кои са правилните решения. Human Design дава много... Огромен проблем с това да взимам решения. Стратегия как да избирам, да правя избор. Коя е твоята интуиция? Защото, нали, слушай интуицията си, окей, къде е тая интуиция? Къде да намеря? Кой глас е интуицията? Искаш да кажеш, че Human Design ще ми помогне да разбера кой глас в мен е интуицията? Точно така. Human Design ще ти помогне да разбереш... Може само да ти погледна картата. Ето я. Не, две интуиции ще разбереш. Тоест, два начина да чуваш интуицията си. Ага. Да. Добре, понеже в астрологията има натална карта, правят се профили, тук пак имаш граф ли е? Какво е? Не е карта? Да, Рейф Боди Граф, като Рейф означавало човек от ново поколение, а Боди Граф е картата, която всъщност Human Design чрез изчисления по определени принципи създава за всеки човек. Тук това се нарича мандала и Рейф Боди Граф. Тази мандала включва... Виждам зодиите тук. Точно така. Идеята е следната. Да започнем от начало. Вселената според Human Designerите е създадена от едно яйце и едно семе, които имат кристална структура, които се събират, тези кристали се разчупват, разпрашават и Вселената започва да се разширява, като тези кристали отиват навсякъде. В
Вселената има неутрино, което са частици от тези кристали, което носи информация. И каква е идеята? Ние сме на Земята, но неутриното минава през цялата Вселена, тя минава през космическите обекти, които са близо до нас, след това минава през нас и продължава нататък. Но когато това неутрино минава през нас, през нашето тяло, ние получаваме цялата информация за това какво се случва в Вселената, защото ние сме част от Вселената. Ние не сме сами остров, нали, отделно нещо. Ние хората, както и Земята, както и Слънчевата система, ние сме част от Вселената. Тоест всичко е свързано. Всичко е свързано, точно така, както ти си казал, не е веднъж, че усещаш и че смяташ. Всичко е свързано и най-близките обекти, които ни влияят, т.е. неутриното минава през различните планети, през различните космически така места, като Северния лунен възел, Южния лунен възел, нали, планетите, тук е астрологията, да, това неутрино минава през тези планети и след това минава през нас. И по този начин то ни предава информация. Чрез тяхната енергия. Да, чрез своята енергия, която е информация, тя ни предава информация. Тоест, нашето тяло знае какво се случва. Нашия мозък обаче е нещо отделно. И идеята на Human Design е, че тялото знае, че мозъка, да, може да разбере някакви неща, да наблюдава, но всъщност тялото знае и ние трябва да слушаме тялото. И целта на мозъка е да разбере механизма, под който дизайна на човека работи и да се оттегли. И да остави решенията на тялото, действията на тялото, взаимоотношенията на тялото. Как става това и как го обясняват? Значи в графиката на тялото има 9 центъра, които са близки до центровете в йога, в индо-браминската. Да, само, че са 9, а не 7. Точно така. Традиция. В горните 3 центъра, ще кажа след малко защо са 9, а не са 7. В горните 3 центъра идват 3 основни кристала. Това е кристала. Аз мога ли си записвам? Можеш, разбира се. Да, интересно ми е. В училище. Значи, най-горе е кристала на личността или там, където идва духа, да го кажем. В долния център или чакра е кристала на проекта. Това е тялото ти, как се развива и за самото тяло става дума, ти си проекта. И в този централния център се намира кристала на, значи, кристала на личността, кристала на проекта и това е магнитния монопол, се нарича. Магнитния монопол се намира в гръдната кост, според тях. И магнитния монопол всъщност е нещо като лирата на тролея. Тоест тя ни води, магнитния монопол е което ни води по пътя ни. А тялото, нали, проекта на тялото, тялото е нашето превозно средство. А духа, нали, проекта на личността е той е някой, който се вози. Той е пътника. Да, okay, да. Пътника на задната седалка. Mm-hmm. И какво казва Human Design, че пътника на задната седалка, какво трябва да прави? Понеже на задната седалка просто трябва да седи и да се наслаждава на пътя, по който тялото говори. Точно това. Аз между другото, сега съм такъв период, където ми случват някакви негативни неща и винаги се сещам за, от една страна за усещането, което аз съм имал, и от друга страна какво съм чел, че един вид ние сме съзнание, което влиза в физическата реалност, обаче за да я изпитаме, ние трябва да сложим примерно скафандър, някаква екипировка, както ако искаш да се потопиш в някъде надълбоко и да изследваш океана, ти трябва да влезеш с скафандър, защото не си, нали, без скафандър не можеш да функционираш тази. Да, ясно. И по същия начин ние влизаме в егото си, в плътта, в конструкцията, която е, но ние сме само едно съзнание, което наблюдава и събира опит. И интересно е, че това понякога на мен ми помага да си кажа един вид, моят персонаж, човекът, нали, примерно Атанас Велев, тя може да изпитва болка, обаче аз, това ми е временна роля и аз съм едно ниво зад него и просто мога да го наблюдавам, че той изпитва болка, но не е задължително и аз да я изпитвам. Така че това е много... И тук са явно вселенски неща, са обобщени. Да, обобщени са много ясно и Human Design е визуална философия, визуална наука, която като погледнеш карта на човека, можеш да разбереш много неща за него. Но тук също е и
имам малък вътрешен конфликт и това е конфликта между сциентологията и хюман дизайна. От една страна, сциентологията, за която говорихме в един от предишните подкасти, се занимава с духа. Сциентологията казва, ти трябва да поемаш контрол, ти трябва да поемаш отговорност, ти трябва да действаш, за да може да се реализираш. Докато хюман дизайна казва, не, ти трябва да застанеш отзад, трябва да наблюдаваш как ти се случват нещата и просто да им се наслаждаваш. По-лесно е според сциентологията да действаш, отколкото според хюман дизайна, поне за мен. Добре, хюман дизайна не казва, че не трябва да действаш. Въпросът е, че трябва да знаеш, че твоята роля е да слушаш тялото си, което има определен път. И че всичко да, е... Проблемът тук за мен също е, че нещата са предопределени. Както в астрологията. Там, да, там има потенциали. Може наляво, може и надясно. Да, ами... Като не е книжки, нали знаеш, тия книжки детски, да, така да, ти имаш избор. Да, книга, игра. Ако гледаш наляво, края е един, ако гледаш надясно, края е друг. Да, да, ти тук можеш да не слушаш дизайна си, можеш да действаш като не себе си или не азова тема, има такъв термин в хюман дизайна. Тогава това нещо се отразява на тялото ти, отразява се на психиката ти и ти не си окей с това, не се чувстваш добре, нали, променяш се физиологично. И това показва, че ти всъщност не живееш своя дизайн. Кажи. Аз продължавам да задам въпроси. Нали, тие ги разяснихме кое какво. Ами, не сме ги разяснили. Само ги назовахме, извинявам се. Само ги назовахме. Само ги назовахме и казваме каква е, нали, общата концепция. Сега, мисля, че ще е интересно на вашите зрители да разберат как се е създава, как е открит хюман дизайна или не. Да, с две думи, да. Аз знам да, в историята. Един човек отива в пещера. Там не знам получа... дали е в пещера. Така съм чел, сега не знам. Да, и отива и нещо получава информация, плюс 12 години го развива. Такова ли е нещо? Да, нещо такова. Значи, Уилям Краковер е канадец. Той завършва бизнес, има музикална продуцентска къща, рекламна агенция, списание издава и занимава се с много неща. И в един момент зарязва всичко. И без да съобщава на семейството си, изчезва няколко години. Всъщност отива. Няколко години изчезва. Да, няколко години изчезва. Това е. Всъщност накрая се оказва в Ибиса с семейство, с две деца. С други и семейство. Ново семейство. Не, той си прави абсолютно нов живот. Вероятно, научавайки, разучавайки. Хюман дизайна си. Да, изпълнявайки хюман дизайна си, но разучавайки философиите на света. И в един момент обаче, когато през 1987 година избухва свръхнова в Вселената и голям поток от информация залива цялата Вселена, той има една случка, състояние, изпада в транс за 8 дни и 8 нощи, в които глас му казва готов ли си да работиш и започва да му свежда цялото знание за хюман дизайн. И за 8 дни и 8 нощи той е тотално изтощен. Той не яде, не пие, просто мозъка му работи и му се предава като ченелинг, като канал, цялото знание, цялата информация за хюман дизайн. Може само извинете, да те прекъсна. Историята на J.K. Роулинг, където е написала Хари Потър, има нещо много подобно. Тя казва, че понеже тя е била писател отпреди това, но нищо не се е получавало. И каза, че е стояла един ден във влака след период на голяма депресия и е пътувала някакъв дълъг, нали, маршрут, там, не знам, 4-5 часа. И изведнъж в главата я нахлува, като тя точно така го обясня, някакъв поток от информация за всички герои на Хари Потър. Сега става въпрос за едно момче, което има белег на челото, има училище, има различни класове, на които се ходят, различни групи, нали, там в училището. И става просто, че по същия начин. Изживяване. Да, по същия начин, т.е. ти някакси достъпваш някакво ниво, което е зад кулисите и почваш да усвояваш тази информация. Както си канал, един вид Вселената ти казва, ти си достоен през теб аз да изразя себе си. Защото аз съм теб, нали? Но да. Той искаш да кажеш нещо такова станало. Той е канализирал за 8 дни цялата тази информация. Да, цялата тази информация за Вселената, за това, че Вселената всъщност е един нероден организъм, че кристал на дизайна имат и неодушевените предмети, че дизайн имат и животните, и насекомите. Въобще на него му се спуска цялата теория за дизайн, а хюман дизайна е само част от това, което му се спуска. Така, с какво да продължим? Аз предлагам с картите, графите. Да, там, защото които... си ни направил и на двамата карти.
Първо да изгледаме на дамата. На мен ми е доста любопитно всичките тези връзки, канали, числа, зоди, истории, кое, какво е, защо е и какво иде да ми каже. Нека да дообясним още един път. Значи, къде е астрологията? Астрологията е в космическите тела и това тук е всъщност небето, което се използва в два момента. За разлика от астрологията, който взима само един момент на твоето раждане и обяснява твоята същност с този момент, в Human Design има два момента. Понеже имаме два кристала, един е кристала на проекта. Кристала на проекта идва преди кристала на личността. Той всъщност, нали, тялото се развива благодарение на него и след това се появява кристала на проекта, точно кристала на личността, точно 88 дни преди да се родиш. Тоест, според Human Design, 88 дни преди да се родиш, тогава плода става съзнателен и тогава кристала на личността извиква духа в тялото. Okay. Така. Сега обаче, тук въпроса някой да попита, добре... В тялото на майката, т.е. в плода. Да, в плода, точно така. Добре, защо 88 дни преди да се родиш, добре, ами седмаците? Аз съм седмак. Да, ами, нали, и тук Human Design казва, да, 88 дни преди да се родиш. Което какво значи? Че се знае кога ще се родиш. Да, се знае кога ще се родиш. Ясно, да. Тоест предопределено е кога ще се родиш и 88 дни преди това нали, духа влиза в... А когато е трябвало да се родиш на една дата, пък си се родил две седмици по-рано. Това аз съм се родил... Трябвало е за кого? Вселената знае кога. Вселената знае ти кога ще се родиш, не можеш да изненадаш. Моят термин е бил на 2 май, съм се родил на 9 март. С другото, началото на март, средата на март е много интересни дати са това, свързани с Human Design-а. Например, да кажем, че Рао Руху, както се нарича след това преживяване създателят на Human Design, той почива на 12 март. А на 13 март почива Рон Хъбърт, пък създателя на сиентологията. Така че има Шерон Стоун е родена на 10 март. Ако това има някакво значение за теб, за мен има. така че март е много хубав месец, който аз много харесвам. И век на 9, както коментирах. Точно така, като теб, точно така. Как това трябваше на първо място да кажа. Аз сега да си тръгна тогава, като нямам нищо общо с март месец. За сега остани. Добре, така. Значи, тук са числата, най-външния кръг, това са числата на Идзин. Идзин, това е книга Идзин, книга на промените, е една китайска философия, която е използвана през годините за гледане в бъдещето, за предвиждане на неща. Не знам дали... Не съм запознат. Много е интересна, да, тя е сигурно преди 10 века е създадена, в която с една монета, хвърляш, получаваш хексаграми, да, нещо като нумерология, нали, задаваш си въпроса, получаваш някакви отговори благодарение на монетата, ези или тора, задаваш една хексаграма, отваряш и четеш нещо, което нали, трябва да ти каже и ти казва, системата е много добра. Между другото, дъщеря ми, когато беше във втори клас, малката ми дъщеря беше много добра, бях и купил една практична книжка с Идзин и ги разбиваше всички с предвиждания и така беше станала много добра и забавна. С дизайна. Така, тези 64 числа, които дават отговор, всъщност, кореспондират с това, че в човешката генетика, човешката ДНК има 64 кодона, т.е. всъщност, най-вероятно това, Идзин, е знание, което ние получаваме от някъде, е свързано с нашата генетика. Но тъй като ние, ако трябва да се измисли начин, по който това познание да стигне в бъдещето, затова е даден този вариант на тази информация, която ти да използваш за предвиждане. Но по този начин, понеже хората се интересуват от бъдещето, това знание се е запазило. И всъщност тази книга съдържа всички генетични кодове, които един човек може да съдържа. И тези генетични кодове с тези числа, всъщност гласа е казал как точно да бъдат подредени. Какво значи генетичен код? Значи дали ще си висока, дали ще си с кафяви очи, дали ще си с чип нос и всичко останало. Дали ще притежаваш определен вид болести, дали ще се разболееш от тях. Да, дали имаш потенциала.
за това. Мисъл, да. Генетиката, предопределеността. Да. Тези числа ние ги имаме, имаме и какво означават и благодарение на неутриното, което минава, в два момента това ни дефинира. По някакъв начин ни определя. Нали, единият момент е 88 дни преди раждането, другия момент е в деня на раждането. Тогава тези планети и космически тела по някакъв начин дават информация. Тази информация, която минава през тези числа, в зависимост от това къде се намират, ето ги тук, нали, обектите, mm-hmm. които... Той е наталната карта на това принцип. Да, да, точно така. Отпечатък на момента, в който си се родил. Абсолютно. Да, да, това е връзката с астрологията, mm-hmm. това е връзката с Идзин, връзката с индобраминската традиция, с центровете, които след малко ще кажем. Връзката с Кабала е, че това нещо, погледнато така, всъщност е дървото на Кабала. Това е друга философия, която Мадона беше много запленена от нея, в която аз, да призная, не съм запознат. Всички тези неща се концентрират тук, като тази информация дава информация за тези 64 числа, 64 кодона, които ни дефинират. Тези центрове всъщност имат тези 64 точки, като те са портали в тези центрове. Тоест, те отварят центъра, сега ще ги разгледаме центровете, но да речеме, нали, центъра на гърлото, има различни портали, които насочват енергията на този център към различни места в тялото. Okay. Това е центъра на гърлото ли? Да, това е центъра на гърлото. Пиша. Затова питам, защото... Да направим кратко представяне на центровете. Както в йогата, ако искаш, ти ми казвай как е. Аз не ги знам в йогата. А в астрологията ли? В астрологията. Е, в астрологията си по домове. Първи дом е, нали, аза и също и главата. А после надолу по тялото, нали, те си върват и с чакрите, също 12-тия дом си е последна чакра. Нали, връзката също, с духовното. Да. И зодиите са така, нали, рибите са връзката между духа и физическото, пък ове на първата зодия, нали, инициацията и първите стъпки в физическата реалност. И мен това ми направи интересно впечатление, че ти нещо каза, сега ще обясниш, да, че Жана, примерно, има дефинирано гърло, пък аз, нали, нямам. И тя обаче има Меркурий в първи дом. Където Меркурий, нали, вестоносеца, нали, отговорен за словото. Ето ги тук, тези знаци, има ги и във вашата карта, в ляво и в дясно. Тези червените са на проекта, които са неосъзнати. Ти не осъзнаваш, че имаш тези неща дефинирани, т.е. че са активирани енергиите на тези портали. Сега имаш карта тук. Да. Нека почнем от... Добре. Добре, само да обясня. Okay. Мисля, че има червени и черни числа, квадратчета. Червените са тези, които са на проекта, които ти няма как да осъзнаеш, т.е. не осъзнаваш. Има как, но ти не ги осъзнаваш. И черните, които са в деня на раждането ти, които ти разбираш за себе си. А тя ти не ги осъзнаваш, не? Или можеш да ги осъзнаеш? Ами това е несъзнаваното. Можеш да ги осъзнаеш, примерно, чрез информация от другите, като се наблюдаваш. Нали, точно това е ролята на ума, да се наблюдаваш и да видиш кои са твоите неща. Нещата, които вие всъщност изразихте в страхотния подкаст за емоционалната хигиена. Много ми хареса този подкаст. В този подкаст вие и двамата говорихте изцяло от своя дизайн. Изцяло за себе си и за нещата, които преживявате и как ги преживявате, което е много хубаво, което означава, че вие осъзнавате всички тези неща. Най-интересното е, щях да го кажа накрая, но ще го кажа сега. Вашите две карти, когато се съберат, всички центрове са запълнени и остава единствено празен, само един празен има, центъра на пътя, който и при двамата ви не е дефиниран, т.е. кой е вашия път. И затова вие говорихте... И ние това се чудим сега. Това е подкаст на къде да го разраснем, как да го продължим, как да го стане по-широко обхватен, повече публика, до по-голяма сцена да достигнем. Като помагате на другите да намират своя път. Това е начинът. Тоест този средната... Да, да, да. Okay. Това е центъра на пътя. Значи имаме следните центрове. Центъра на вдъхновението, центъра на мисленето, аджна, или как се казва точно в йогата, след това центъра на говора, центъра на пътя и на това кой си ти, центъра на егото е... Ще чакам да си запиша. Да, тя се едно изпи, че ще кара. Не, знаеш ли колко ми е интересно? Аз това от толкова време искам да го науча. Много се радвам. Центъра на егото, на желанията. Това е сърцето. А, това е сърцето. Да, талака е, това е центъра на сигурността. Да. Центъра на енергията, енергийния сакралния център. Центъра на емоциите. Аха.
Добре. И центъра на адреналина и напрежението. Върна в училище. Да. Ми аз ще продължа после след подкаста. Какво си мислиш? Добре, добре. Аз няма да остана само с информацията тук. Така е, който иска да продължи след подкаста с това, официалното училище за Human Design, към което аз имам 5 курса изкарани 3 дневни, издаде страхотна книга, книгата на Линда Бунел и на Рао Руху, Human Design, книга на понятията, може да намерите в книжарниците, издаде я Кибея, мисля, че. Да, издателство Кибея. Има още няколко книги, между другото, за Human Design. Примерно, първата книга, която излезе въобще за Human Design, беше на един от първите ученици на Рао Руху, Четън Паркин. Много готин тип, който беше тук в България, който всички от официалния Human Design дойдоха, за да посочат с пръци и да му кажат защо само един път сте споменали Рао Руху в книгата си. И човека застане, колко пъти да го спомена? Да и говорим за системата. Колко пъти да го спомена? Беше много, много приятна промоция. След това, разбира се, всички станаха приятели. Там, и така. Много приятна промоция, организирана от издателство Милениум беше тогава. Та има книга на Четън Паркин, ето това е. Всъщност има две негови книги за Human Design. Има една книга на Карен Къри, се казва. Мисля, че е жената, която я написа. Но всъщност всякаква друга литература, която е извън основната книга Human Design, не се признава от така основното течение на Human Design. За мен обаче Четън Паркин е един доста добър автор, защото той обяснява нещата по-образно, по-достъпно, нали, не толкова абстрактно. За нас ти си добър автор, защото ни обясняваш за сега достъпно информацията. Благодаря. Ще продължа да се старая. Да, с това. Така, сега, когато тези центрове, техните портали получат активация от неутриното в тези два момента, за които говорихме, те започват да излъчват енергия. Всичко, което не е получило информация, то започва да приема енергия. Тоест имаме дуализъм. Излъчване и приемане. Това, което е цветно в картата ти, е това, между другото, е твоята карта, Жана. Това? Да. Да. Всичко, което е цветно в тази карта, са центрове, портали и канали, които излъчват. Когато два срещуположни портала са активирани, тогава между тях протича енергия и така се образува канал. Когато има канал между два центъра, те започват да излъчват енергия. Такава е механиката на картата. Тоест, в тези центрове, които са отцветени, ти излъчваш енергия, в другите центрове приемаш енергия. Тега, какво означава това? Ми излъчвам, горе-долу го разбирам. Ама какво означава да приемам енергия? Ами, като въздействаш, взаимодействаш с други хора, те ти помагат информацията от тях. И те ти помагат да изразиш себе си, че по те честе центрове. Да. Така, ще сменим картата. Да вземем на Наско картата. Ама колко си подготвен, Хари, благодаря ти. Да, много благодаря. Така. Това съм аз, така ли? Това си ти. Дой колко повече отцветени центрове има от мен. Това няма добро и лошо. Тук въпросът е да познаваш себе си и да знаеш какво означават, как да ги използваш и как да вървиш по своя собствен път. А има ли вариант, в който неотцветените се превръщат в някакъв момент от живота ти в отцветени? В смисъл, почваш да приемаш... Да. Има нещо, което се нарича транзити. Да ги пълниш с енергия ли, как да се изразя? Не, това е друго. Но има транзити. Тоест на нас, освен тези два момента, ни влияе и моментното състояние. И в астрологията има транзити, да. Моля? И в астрологията има транзити. Транзита в момента може да те дефинира, така че, примерно, ето тук този портал да светне при тебе и изведнъж при Наско, извинявам се, Наско, нали, в транзита може да активира този портал, който да активира този канал и този център да светне. При което ти започваш да се чувстваш по различен начин, да действаш по различен начин, защото си вече с различен дизайн. Но това е илюзорно. Това е за кратко, не е постоянно. И в един момент ти можеш да направиш неща, които не са твои. И когато това нещо изчезне, ти трябва да продължиш по този начин, но това не е твой начин. Добре. Нека влезем малко повече в конкретика. Сега аз чуят някои неща, ги знам. Аз съм генератор, трипл сплит. Какво значи
какви са четирите типа? Четири ли бяха? Да, да, четири типа. Прав си, типовете, да, значи е най-важната. Има информация, която е степенувана по важност в Human Design. Първо това е типа, след това е профила. Това са все допълнителна информация за теб и за дизайна ти. Нека ги маркираме, да. Да, значи имаме тип, профил, имаме центрове, отворени и затворени, дефинирани и недефинирани, имаме канали и имаме портали. И имаме как тези неща влияят вече на твоите мисии, как да го кажа. Това, което и в астрологията го има, нали, какъв е твоя път за живота, какво е твоето минало, бъдеще, какъв си в любовта, какъв си в секса и така нататък. Това е характерно за генераторите тогава, Тайлен Дори. Добре. По принцип, системата започва с манифестори. Окей, добре, дай за теб. Но ще кажем какво е характерно за генераторите, защото това е важно за теб, а предполагам, че е интересно и на зрителите, които ни гледат. Да, само че те как ще самоопределят, не знам. Еми, то в интернет има, като въведеш безплатни калкулатори. Да, всъщност да. Добре. Да, или mybodygraph.com е много, много готина програма, сайт, в който всеки може да си въведе. Мисля, че Human Design България направиха такъв генератор на български език. Но когато прочетеш, че си генератор с тройна дефиниция, профил 2-5, това не знам дали нещо ще ти говори. Да. Вече отиваш при специалиста да го дискутирате. Точно така. А който иска да си запише ридинг при мен, може да го направи в Patreon на страницата Deep Dive. Оттам ще комуникираме, ако някой желая да си направи профил. Да си направи ридинг, се казва. Така, сега, генератора. Значи имаме тези центрове, които се активират. Генератора е човек, при когото ето този център, центъра на енергийния център, да. Точно така, на сакрала, е дефиниран. Това е човек, който има много енергия, която обаче излиза и може да бъде реализирана, когато нещото е негово. Тоест, това са хора, които могат да бъдат смятани за много мързеливи и че са много... Мен така ме смятаха в правото, като се занимавах. Да, ако не е било твое, тази енергия просто не излиза. А когато нещото обаче е твое, което е в твоя път и нещо, което те ангажира, което отговаря на дизайна ти и на другите ти центрове, тогава енергията излиза, ти получаваш отклик, т.е. енергиен приток и ти можеш да работиш много върху нещо. Програмиране, подкаст и актьорско майсторство. Да, ще кажем защо това. Това е част от твоя дизайн, между другото. Много интересно, но ти си можел да станеш много успешен счетоводител. Вау. Да, все още можеш. Да. Няма да стане. Ето този портал тук, 13, това е портала, който в Пента се нарича, когато се разглежда връзка между 5 човека, защото Human Design не е само тази карта, Human Design може да разглежда връзка между 5 човека, връзка в някаква фирма и компания от 16 човека, така между другото аз се запознах с Human Design, когато един приятел от фирмата WISE, сиентоложката консултантска фирма, към която работех година, той с един специалист по Human Design разглеждаха различни фирми и използваха моя офис, понеже бяхме приятели, да си правят проучванията. Така се спознах с Human Design. След това си направих ридинг при Ани Велева, която е най-добрия Human Design анализатор за България. И тя ме насочи вече към официалните курсове на Human Design България, които минах 5 нива, нали, да живееш своя дизайн, ABC на Human Design, рейв картография 1, рейв картография 2, мистиката на връзките, ли се казваше единия. Така, много, много интересно влезнах в темата, но тя просто необятна. Има толкова много информация. Едно нещо означава 100 000 неща. Нали, въпросът е обаче ти да изведеш това, което е важно и ценно за теб. И така, ако искаш, за да не е така безразборно, да разгледаме центровете, защото центровете и тяхната активация или не определят и типовете в Human Design. Значи, това е центъра на вдъхновението. Когато е оцветен, това означава, че ти си човек, който ражда вдъхновяващи мисли, може да вдъхнови другите хора,
може да бъде ето интересен и привличащ. Ето как ме вдъхнови мен да се включа в неговия проект, да. И то само с един телефонен разговор от там 40 минути, един mm-hmm. час на човек, който аз съм супер недовърчива, особено mm-hmm. на, към непознат, който във Фейсбук. Това е картата на Жана. Тя го няма това. Това е картата на Жана, където тя е готова да приема вдъхновение, а също така да оценява вдъхновението. Тоест, твоята роля е да оценяваш кое е вдъхновяващо. Ако Наско ти беше предложил нещо, което не е вдъхновяващо, ти щеш да си първата, която да разбере. Той може даже да не разбере, че това, което той ти предлага, не е вдъхновяващо. Ти си човека да оцени и щом ти си съгласил да участваш в този подкаст, Наско, това е голям комплимент за тебе. Значи това, което правиш, е наистина вдъхновяващо. Да. Ами аз съм разговаряла с различни хора, са ми предлагали различни неща, свързани с професията ми като телевизионер, обаче ето все още не се е намерил някой, който да ме вдъхнови като него да се включа в нещо подобно. Да, то си е писани. Някои неща си писани по принцип да стане. Да, освен това, едни от най-добрите връзки са, когато хората имат еднакви профили. Ще говорим след малко за профилите, но ето примерно ето тези числа, тук, 5, които ти имаш в първите и аз ги имам. Квадратчета, ги имаш и ти, да. Първите две квадратчета, което едно от нещата, което означава, е, че вие сте съблазнители по природа и имате страхотни тела. Добре. Само да кажа. И това е по дизайн. И затова, ако се чудиш, защо другите не могат да направят такива страхотни тела и защо, нали, казват ми аз не мога да пазя диета и така, защото не им е в дизайна. Ага. На вас, първо вие в дизайна, сега вие може да не го реализирате. Аз не мога, че пазя диета, просто ама тя си има генетично. Точно така, това ви е в гена. Да. Тоест, вие имате тела на съблазнители. Ти остави. Как звучи Наско? Така е описано. Друго шоу да направим. Така, това е центъра на вдъхновението. Центъра на мисленето, това са там, където се раждат мислите. Хората с дефиниран център имат определено мислене. В моята карта и аз имам такова мислене и аз се усещам по някой път, че аз не мога да възприемам определени концепции, определени мисли. Примерно, никога не бих седнал да чета на Каренина и да влезна в образа на човек, който се чуди дали да избере мъжа си или любовника си. Аз при мен такова нещо няма. Аз съм много ясен с изборите си. Но пък не съм. Okay. Ама ти имаш и ти дефиниран. Аз между два чифта дънки се чуда един ден, кои да взема. Това е друго. Ще го обясним след малко, между другото, и това е интересно, ще ти кажа. Така, аз примерно много добре знам, коя ми е любимата книга, кой ми е любимия изпълнител, коя ми е любимата група, кой ми е любимия филм. Да. Така. Това е дефинираното мислене. Когато този център е отворен и е свободен, това значи, че човека може да учи много. Не, че другите не можем, но той много лесно възприема идеи, мисли, може да ги сравнява, да си играе с тях. Истината обаче, че всъщност той няма свои собствени, което не е лошо, защото целта му е друга. Целта е да разбере мислите на другите, да ги сравни, да може да ги запомни, да може да ги предаде. Защото празните центрове са това, което ние се опитваме да запълним. Или, както казахме, във вашата връзка с Наско, празен център остава центъра на пътя. И вие за това говорите за това. И връзката ви се казва Have some fun, т.е. забавление, защото вие си имате тема. И много други хора могат да влезнат в тази тема. Нали, вие може да приемете хора. Примерно, защо Скуджи се чувства изолиран там? Извинявам се. Скуджи, как се не чува? Камерамен. Да, защото ние тримата имаме електромагнитна дефиниция. Когато сме заедно, ние затваряме всички центрове и много трудно някой може да влезе, ако сме компания, много трудно някой може да влезе в нашата аура. Защото тук става дума за аура. Излучването, енергията, това е аурата. Има такива връзки между двама човека. Когато, нали, тези двама човека, те си заедно, те са, нали, във връзка, отиват на купон, при което се осамотяват на балкона, пият си и си говорят само двамата. Виждали ли сте такива? Да. Това е защото те имат електромагнитна връзка. Връзката между хора, които имат отворен център, той им задава тема и задава място за други хора, които могат да влизат, които могат да бъдат обсъждани. Които... Затова вашия подкаст, за страхотния подкаст за емоционалната хигиена стана толкова добър. За мен аз много го харесвам. А който не го е гледал, моля ви, гледайте го. Така, центъра на гърлото. Центъра на гърлото, на говора,
дава възможност да се, изразяваш. Също така той е свързан с правенето, с действието. Хората, които имат такъв център и той е свързан с двигател, се наричат манифестори. Това са хората, които могат да направят каквото решат, без да им трябва подкрепата на другите хора. Тоест, аз съм манифестор. Не, ти си манифестор понякога. Аха, когато добре, транзита мълча, те да върже. Не е проблем. Питай, напротив, затова сме тук. Тоест, тези хора могат да правят това, което искат, без да им трябва контрибуцията, чужда помощ или по някакъв начин някой да направи нещо за тях. Виждам, че неговия е празен, т.е. не е отцветен, а моя е... Също така става дума за изразяването. Примерно, Наско, ти имаш тези два центъра, свързани с канала на абстракцията, на абстрактното мислене. Тоест, това, което правим тук, това, което ти правиш тук, това е всъщност разсъждаване, свързано с абстрактни теми. Mm-hmm. Например, ако някой ти каже... Едно дърво в гора пада, но никой не го чува. Той издава ли е звук? Mm-hmm. Издава. Така, ето, ти си човек, който веднага ще се захване, ще почне да мисли, да разсъждава, ще изведе от това принципи. Звуковите вълни се така. Излезнали. Докато друг човек, при който този канал не е дефиниран, ще каже, каква е тая глупост? Okay. Аз веднага чувам звука на падащото дърво в гората. А ти чуваш звука на падащото дърво, това е заради друго. Това е защото ти имаш портала на проумяването. Т.е. ти си способна да разбереш нещата, което е част от логиката, всъщност. Това добре. Горе в дясно четворка. Да. Горе четвърка. Добре, а това като не ми е дефинирано, т.е. не мога да се изразявам или... Напротив, не съм казал, че не можеш да се изразяваш. Значи, отворения център означава, че ти можеш, когато си с простаци, да бъдеш най-големия простак, да се изразяваш по най-циничния начин. Така е. Но когато си с изискани хора, тогава ти можеш да си изразяваш абсолютно изискано. Когато си с интелигентни хора, учени, ти можеш да влезеш абсолютно се, да. В физика. Аз се улавям така, като него в това отношение. Добре, това е чудесно. Макар, че малко компанията на простаците не ми е особено комфортно. Не би трябвало, защото отвореният център на същността, на аза, на това кой съм аз, дава възможност да приемеш идентичността на другия. Mm-hmm. И много често хората, с които си... Да? Не е ли благоприятно за актьорската игра? Абсолютно, точно така. Това е актьорският център. Mm-hmm. Точно ако така. Е празен, така ли? Да, ако е празен, както и петицата като профил. Така ли? Да, защото хората проектират своите очаквания. Ако ти излезеш с униформа на генерал и такова, и хората очакват от теб да си mm-hmm. генерал. Мисля, не очакват друго. И ти можеш да го направиш. Mm-hmm. Но ще минаме за профилите след малко. Тоест, да, това означава, че актьорството е нещо, което правилно си се насочил и можеш да имаш отлична реализация в това. Жана, както и ти. Освен визионерство. Не, сега знала да ходим на актьорски курсове. Така ли? Да. Страхотно. Браво. Така, взаимно се забавваме. Значи, говора е свързан с действието, когато е вързан с мотори, с двигатели. Двигатели са тези четири центъра. Тук центъра на егото, центъра на емоциите, центъра на енергията и центъра на напрежението. Това са всъщност енергийните центрове в тялото, които, ако са вързани с гърлото, правят типа енергиен. Как разбираме генератор. Дали са вързани с гърлото? Дали имаме канал, който връзва гърлото? Няма значение дали е цветен или е празен. Или те... Не, трябва да е цветен. Трябва да е цветен. Да, това означава, активира. Че имаме канал. Да, да. Добре. А генераторите са енергийни пък типове, защото центъра на енергията им е активиран. Тоест генератора Наско, който е генератор по тип, ти си прожектор по тип, да кажем, четирите типа са манифестор, генератор, прожектор и рефлектор. В зависимост от дефинициите на тези центрове, които сега ще довършим и след това ще илюстрираме. Ти си енергиен тип, ти не си енергиен тип, което значи, че ти можеш да насочваш енергийните типове да ти свършат работата. Ева си манипулатора. Добре. Сега манипулатора... Аз пойди да ми купиш кафе. Примерно. Искам да ти кажа, че и двамата сте манипулатори, защото ви е дефиниран портала на манипулацията. Така ли? Да, ето това тук е 44. Ще стигнем до там. Добре, да. И на Жана също. На Жана също е дефиниран. Да. Опа, да, дръжа. Да, супер. Дефиниран манипулатор ми харесва абсолютно. Много добре. Като ти си осъзнат, докато Наско може би не го осъзнава. Дефиниран и значи, осъзнат манипулатор. Да. Това може ми, ако го чуе, тук ще стане голяма полемика.
Виж, на мен ми е простено, защото моето не е дефинирано. Да, да. Не е осъзнато. Той да, е дефиниран. Да, добре. Като на тебе, даже ти е, значи между вас двамата ти си по-големият манипулатор, защото на теб ти е дефиниран целият канал. Ага, окей. Тук, който е канала на търговеца и манипулатора. Да, ти имаш много други способности. Имаш, но не е осъзнато. Не е осъзнато. Търговските ми умения са. Търговските ти умения, те може да не са осъзнати за теб, но са осъзнати за хората около теб. Хората около теб го виждат. Тоест ти може да не знаеш, но ти може да им продадеш твоите идеи, може да продадеш. Първо ти може да разбереш, нали, какво иска племето, мисъл, т.е. хората, които си избрал за твоите хора, може да разбереш какво искат, да го намериш и да им го продадеш, да им го дадеш, защото това ще им донесе резултати, това наистина ще им донесе практични резултати. Една от темите, които имате като петиции в профила, аз извинявам се, че така препускам, да, както казахме, нали, за телата, всъщност една от темите е, че хората проектират върху вас своите очаквания и те смятат, че вие можете да им помогнете, да им решите някакви проблеми. Еми ние това правиме в този подкаст, ама някакси, защото изпитваме нужда да помагаме по някакъв начин. Да, тя Жани много и пишат някакви коментари, като четат клипо, като гледат клиповете. Ние много ти се възхищаваме, как тя е като рол модел такъв. За момичета, нали, като те се вдъхновяват от нея. Ами аз се надявам наистина аз да вдъхновявам момичетата, а не онези снимки в Инстаграм на разни обработени девойки, такава дума ще използвам, без особен цел и смисъл в главата. Аз се радвам, че е така и с каквото мога съм на драго сърце готова да... Аз бих казал, че хората са различни, че ще има момичета, които се вдъхновяват от онези модели, а ще има момичета, които се вдъхновяват от теб. Ти си избрала тази група и това е чудесно и те съм сигурен, че са много щастливи с това. Така, минаваме нататък, центъра на пътя и това кой съм аз. Много често хора, които имат този център свободен, се питат кой съм аз, какъв е моят път. На ден по няколко пъти. Така, всъщност трябва да спрат и да разберат, че тяхната роля тук е да разберат кои са другите и да ги насочват. Този център е много благодатен, нали, за актьорската работа, защото можеш да приемеш идентичността. Нали, един от начините да влезеш в роля е да бъдеш определен период време да с някой. Герой. Да живееш герой. Както Леонардо Ди Каприо живее 6 месеца с Джордан Белфорд за Вълка от Уолл Стрит. Да, защото Леонардо Ди Каприо си платил повече от брат Пит. Джордан Белфорд разказваше тази история на семинара си тук в София, че и брат Пит, и Леонардо Ди Каприо искали да играят. И му предлагали единия половин милион, другия 600 хиляди и той се спрял на 600 хиляди. Така, но сега сумите така ли е, не е ли историята, но е готина като история. Така, хората проектират собствената си идентичност върху вас. Тоест те си казват, той Наско е като мене, ние двамата сме еднакви. Обаче Наско защо е приятел с оня там или с тези, с тая група, когато аз никога не бих могъл да бъда приятел? Как той е като мен, а пък гледай как странно се държи. Наско, защо така се държиш? Не дей така, спри, това не е правилно. Примерно, нали? Защото хората проектират върху вас нещо и те очакват вие да го изпълните. И ако вие не го изпълните, не значи, че не можете или че не сте това, а значи, че не искате, значи, че нещо лично има. И те са готови да ви раснат на кръст. Да ви се разсърдат. Мисля, не са щастливи от това, че вие не правите това, което те очакват от вас. Как е възможно? Да, не знам дали си имал такива очаквания към себе си. Или се сещаш в момента. Аз към себе си постоянно имам някакви очаквания. Не, ти самата към себе си, добре. Да, това е хубаво. Аз говоря за хората около теб. Да, разбира се. Много често съпруга ми е този, който има някакви очаквания към мен ежедневно, ежечасово и ежеминутно, които аз в някаква степен понякога, нали, опитвам се, понеже съм перфекционист и максималист, да бъда много добра, да свърша абсолютно всичко, което съм си поставила като задачи, но то физически понякога не успяваш и да, не правя някакви неща и просто, ти за мен си перфектната жена, казвам, ма не ме натоварвай с тая отговорност, защото това е страшно тежко. Да. Точно за това говоря. Да. Окей, следващия център е центъра на егото, центъра на желанията, центъра на волята. Тук е нещо много интересно. Хора с дефиниран център трябва да дават обещания, защото иначе не им вярват. Те трябва да дават обещания и те могат да дават обещания и да ги спазват. Когато дават обещания и ги спазват, хората ги уважават. Да, аз не си ли спазвам обещанието, се чувствам толкова виновна.
Това е защото ти е дефиниран ето този канал, канала на сделката и канала на думата и канала на общността. За теб е много важно да направиш това, което си обещал. Да. И ти го правиш. Същото Наско и при тебе. Имаш същия... Опа, обратно това беше на Жана. Ето ти имаш този канал, Жана. Така, а Наско и ти го имаш. И двамата го имате. Това е когато просто ти се грижиш за общността. Ти приемаш хората около себе си като приятели, като братя, като сестри. Това са хората, които се здрависват, които се прегръщат, нали, когато се снимат на снимки, които искат да усетят другия човек, защото той им е близък. Той е част от тяхната група, когато е допуснат в аурата им. Нали. Така, тук е волята, т.е. ти си човек с силна воля, както Жана и ти можете да... Но при мен е празен център. Не, енергийния център. Говорим за волята, ето този. Аха, за този. За... Да, покажем. Да. И твоя е пълен. Да. Виждам тази четирска тук и при мен и при него. Какво означава това? Това е желанието да набавиш, да дадеш на общността нещо, което тя има нужда. Това е едно от нещата, които вие тук правите. Това е 37. Канала е 4037, канала на общността, а 40 е портал, който дава самота от една страна, от друга страна желанието и драйва да набавиш, да дадеш на общността това, което тя има нужда. И други имаме еднакво. Самотата, за смисъл, примерно в любовта, когато твоя партньор е далече, нали, хора с този портал, те са склонни да останат сами и да изчакат. Докато има хора, които... моя го няма. Дай си хванем някой друг. Да, правим нещо друго. Докато тук... Аз го имам това, ама мисля, че трябва да не го използвам вече. Защото... Имаш ли го? Значи викаш, изпращаш приятелката командировка, викаш друга. Не, обратното имам, че чакам. Нали, да, точно така. Да. Аз така но, точно но мислим, искам... даже много ме изненада. Не, ти не разбра. Но искам да правя другото, защото то понякога се обезмислям. Да, само че това значи, че искаш да правиш неща против дизайна си. Няма да ти е окей. Няма, да. Седи си тук. Дай много. Не, може да опиташ, нали, но ще видиш, ти сам ще откриеш. Това е ролята, че ти откриваш, че дизайна е това си ти. Мисъл, просто в опита, който имаш. Вечно ще чакаш някой да се върне, ако не се върне, примерно. И това са други теми, да? То зависи на къде е тръгнал. Значи, какво Human Design казва, че ако спазваш стратегията си, авторитета, който ще говорим след малко, т.е. вътрешния си глас, и влезеш правилно в взаимоотношенията, тогава няма да чакаш вечно. Okay, нещата добре. Ще се случат. Да, просто трябва да влезеш правилно в взаимоотношенията. Точно така. Да. Жанна. Така. Центъра на емоциите. Центъра на емоциите... само да кажем за центъра на волята и негото, когато той е празен, когато е отворен, хората не трябва да дават обещания. Защото ако за теб е важно да спазиш обещанията си, да. За тях е болезнено те, ако не спазят обещанията си. Ако не спазят. Да, т.е. те, ако дадат обещание, ти можеш да го преживееш. Защото центърът ти е дефиниран, енергията ти я излучваш. Докато те приемат навътре нещата, имах един колега в фирмата, в която работя, и когато стана кризата, и когато беше много трудно да се справяме с някакви неща, той почина от вода около сърцето, защото не можехме да се справим с някои неща, които бяхме обещали на клиентите си. Той беше търговец, в смисъл менеджер на търговски отдел. Сега не знам дали заради това или за нещо друго, но много пасва с... Като си има предвид емоциите, колко са свързани с органите, с тяхната вибрация, как ги разболяват негативните и трудностите и стреса, може би има някаква. Но той така е. Между другото, всеки от този център е свързан с някакви органи, може да се прочете в книгите. Тук са няколко... Тук е свързан с стомаха също, освен сърцето. Нали, тук имаме далака, тук имаме слънчевия сплит. Тук имаме репродуктивните органи, отгоре имаме части от мозъчната кора, нали, сивото вещество на мозъка. Мисъл, всеки център е свързан с някакъв орган. Да. Сега аз не съм биолог и не ми беше интересно да ги запомням, но ги има описани в книгите за Human Design. Така, емоционалният център, той ражда емоциите. При вас двамата емоционалният център е запълнен. Което означава, според Human Design, че вие сте в някаква емоционална вълна,
постоянно. Тоест, според Рао Руху, емоционалната вълна е, нали, или си на високо, след това отиваш надолу, да, след това отиваш пак нагоре. Мен, примерно, от ниското, защото предполагам, че там е негативната емоция, да, в ниското. Да, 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 само една песен по радиото мога да ме качи е тук. Ама за секунди. Да. Та песен, дай да ги чуя. Ема, ти трябва да си намериш твоите. Да, да, да. Да. Така. Между другото, ако погледнеш, чакай да ги сложим. Ето това е доста... канала на изкуството и на изразяване чрез изкуство. И всъщност Наско ти връзва този канал. Т.е. ако чуеш песента, когато си с Наско, ще пеете и двамата. Ай, добре, Наско, да, ще пробваме. Да, да. Нали, това е много интересно, че всъщност когато сте заедно, вие можете да изразявате чувствата си. Тоест, когато ти си сама, мисля, този канал, в който ти изразяваш чувствата си, тези двата канала, които свързват центъра на емоциите с центъра на гърлото, не е дефиниран, т.е. не е пълен. На Наско също не му е пълен, но той има другата част. И когато вие сте в електромагнитна връзка, се нарича, тогава вие можете, когато сте заедно, си говорите. Да, споделя, точно така, точно така. Много точно казано. Така. Когато канала на емоциите е празен, това означава, че човека може да усети емоциите на другите. Интересното при празните центрове, при недефинираните центрове, е, че те удвояват това, което те получават като енергия. Когато видиш някой човек и му кажеш, той е много емоционален, всъщност реално той не е. Реално от неговия емоционален център е празен и той постоянно нещо се вълнува заради някой друг. Какво става? Насе, добре ли си? Нали? Или, Жана, какво стана вчера? Колата, успя ли да вземеш детето от детската градина? Примерно, нали? Нещо, за което ти си се вълнувала преди това, ти вече не се вълнуваш. Ти тогава, смисъл, просто си изразила емоция. Но хората с празен център, те искат да го запълнат. И при емоциите това се наблюдава най-така... Да. Имам близка приятелка с такъв явно празен център. Да, ще погледнем, ако искаш после. През Patreon. Така, емоционалният център. Център на емоциите, центъра на енергията. Казахме, нали, това е жизнената енергия. Тя го няма, това така. Да. Окей, което означава, че ти можеш да усетиш кой има силна енергия, кой може да свърши работата и да го насочваш. Защото ролята на неенергийните центрове е да насочват енергийните центрове. Между другото, нали, ти си прожектор, казахме, като тип. Прожекторите са неенергиен тип, при който не е, или гърлото не е вързано, или гърлото е дефинирано, но не е вързано към двигател, или сакралният център на енергията не е дефиниран, е празен. Но това означава, че ти си тук да сканираш. Нали, твоята аура е копираща. Т.е. ти виждаш другите и взимаш енергия от тях. Силата на празните центрове аз оцених и наблюдавах, много интересно, в онзи отбор на Манчестър Юнайтед, който печелеше мачовете в последния момент, в последните минути. Не знам дали... Той е малко по-стар период, да, по времето на сър Алекс Фъргюсън. Много интересно, тогава повечето играчи в Манчестър Юнайтед бяха с отворен егоцентър, отворен център на волята. И примерно първото, по време Челси бият Манчестър Юнайтед с 3-0. Матч изглежда решен. При което второто по време Челси излизат, нали, ние сме велики и ние сме най-добрите, кои сте вие. Нали. Тази енергия обаче, този с празния център я копира и я отвоява. И той има два пъти по-голяма воля и стремеж да победи. И с добрата техника, нали, която футболистите притежават, те успяват да обърнат мача на 4-3 във второто полувреме. Просто защото дизайна им е такъв, механизма на дизайна им е такъв. И там те имаха треньор, нали, сър Алекс Фъргюсън, манифестор с силно дефинирано его с канали. Той фактически, което значи, че той може да отиде, нали, при тебе ти, ако не ти е дефинирано егото, и да ти каже, ти си никой, момче. Мисъл, ти сега ще стоиш на табелката, на скамейката, и ти седиш на скамейката и нищо. Обаче след това казва, сега е твой момент. Ето, точно в момента ми трябва твоите качества. Ти си най-великият нападател. В момента ти ще отиваш и вкараш два гола, и ти отиваш и вкарваш два гола, защото той те е заредил егото с
Нали, това беше друг механизъм. Това ми е интересно, някой от нашите треньори футболни, дали изобщо си дава сметка колко е важно да познава хюман дизайна на футболистите си. Имам един приятел, който тренира деца в Левски Спартак. С него сме правили няколко пъти дизайн на децата. Той ми звъни от време на време. Хари, ти се оказа прав. Еди, кое си момче? Нали, аз го бях пробвал за нападател. Ти каза, че като защитник ще бъде много добър. Сложи го защитник, направо ги разбихме. Ми супер. Така, центъра на сигурността, това е центъра, който дава интуицията, реално центъра на интуицията, центъра на имунната система, центъра на здравето, центъра на страховете, които имаш. Това е далака май вече. Да, това е далака. Това е един... И пред двамата е празен. Не, аз му е пълен. Така. Да. А, защото... Okay. А, ти си на моята. Да. Което означава, че когато ти си заедно с него, ти се чувстваш спокойна и сигурна. Да. Факт. Така, когато си с този тип хора с дефиниран център на далака, т.е. ти можеш да усетиш кой е човека, който внася сигурност, кой е човека, който внася здраве, кой е човека, който е имунизиран към негативни влияния, към едно или друго. Човека, който може да те предпази. Това е способността, която ти имаш. А ти имаш тези способности, които всъщност, нали, това е и портала на манипулатора, на отговорността, на миналото, също така. Ще говорим след малко за тези портали и за каналите. Така, това е центъра на сигурността, центъра на енергията и останахме центъра на адреналина. И той ти е празен. Така, това е центъра на напрежението. Значи, когато искаш просто да свършиш това и да ти се махне от главата. Мисъл, напрегната си, защото Наско ти е казал да дойдеш в 12 часа и по-добре да му кажа, че няма да дойда, защото в смисъл, че това са хората, които усещат напрежението. Да, аз постоянно съм в някакво напрежение. Окей. Всъщност, то не е твое. Мисъл, ти си в напрежение, защото ти пълниш този център на напрежението. Защото той ти е празен. Ти го пълниш с някакви неща, всъщност това напрежение не е твое. Ако ти си кажеш, тази енергия не е моя, използваш похвати от NLP, които там завърташ енергията и пращаш нещо към миналото. Аз трябва да работя в това нещо, защото се напрягам за някакви наистина неща, които, нали, не са мои. Да, точно така. И ако си с него, например, тогава ти ставаш спокойна, защото той пък е, когато имаш център дефиниран на адреналина, това са хората, които просто плуват в адреналина. Те предпочитат да има някакви срокове, да има някакви неща, защото това е част от тях. За Наско, кажи. Не исках да кажа друго. Не знам дали има общо, обаче аз един от основните ми проблеми и скандали с мъжа ми са, ако трябва да излизаме някъде и ми каже да съм готова 7:30 и аз никога не мога да бъда готова 7:30. Да, тук интересното е, че ти напрягайки се, ти искаш това да го махнеш и затова ти си кажеш, ми аз пък няма в 7:30 да изляза, аз ще изляза когато мога. Но точно така казвам. Да. Не, че не можеш, разбираш ли? И просто... те откача от мен, защото пък той е дал обещание и обещанието трябва да се спази. Да. Разбирам. И стават е такива. Окей, идеята е следната, че ти всъщност го правиш това, защото искаш да се освободиш от това напрежение. Искаш всъщност да му кажеш, не ми поставяй срокове. Ако той не ти постави срок, ти ще си готова след 5 минути. Точно това е вярното, да, точно така е. Да. Окей, ако слуша... Ще му го пусна така 10 пъти да го изгледа. Добре, докато Наско при тебе се дефинира канала на фокуса. Ти, когато имаш срокове, когато трябва нещо да направиш под напрежение, ти ставаш концентриран, фокусиран и много резултатен. Така, това са центровете, типовете. Генератор е човека, който е много енергиен, чиято аура е обгръщаща. Това са хората, които обичат приятелите, обичат групите, които са много добри пред публика, мисля, пред много хора да говорят. Така, това си ти, нали? Да. Окей. Сега, кои са важните неща обаче? Важните неща, които трябва да осъзнаеш за себе си, е, че ти трябва да изчакаш да те попитат. Значи, ти можеш да инициираш някакви неща, можеш да правиш някакви неща, но те обикновено са някакви хаотични, хората не те приемат за сериозно. Но ако ти изчакаш и някой дойде и така, Наско, ще има ли новия подкаст, ще излезе ли? Ти тогава енергията излиза или захожда. Мисъл,
Тук въпросът е, нали, кое е твоето. Ако това е твоето, когато те попитат, ти ще имаш отклик. Тоест, аз да? По-скоро, мен това ме подтиква интуицията в такива. Чакам да го усетя и в момента, в който интуицията ме подтикне, тогава действам. Това е едната интуиция. Да, okay. Значи ти имаш три интуиции, реално четири. Ти имаш четири гласа на интуицията, тоест, така да кажем. Ами, значи, едното е дали имаш отклик или не. Тоест, дали, примерно, жена ти казва, искаш ли да дойдеш с нас на остров Мадагаскар, ще ходим там да гледаме лъвове, примерно. И ти можеш, нали, мисъл, и си кажеш, о, да, супер, страхотно. Нали, получаваш този отклик. И тогава това значи, че това е твое. Сега, аз тук се замислих, защото реално не съм прав, защото първия, мисъл, има подредба на интуицията, на интуиционните центрове. Първият център е твоята емоция, т.е. емоционалният ти център. Ти трябва първо да имаш емоционална яснота. Т.е. ако тя ти каже, айде на остров Мадагаскар, нали, може в момента нещата да са, ти да си във вълната горе, мисля, да си в добро настроение и да кажеш, да, окей. И после като се прибереш в къщи, да си кажеш, чакай, аз имам други неща, защо обещах. Това при мен е много често срещано. Да, при тебе да, защото това всъщност и при теб е център за взимане на решения. Той е първия най-главният център, емоционалният център. Тоест не трябва да взимате емоционални решения. Да. Сега, при него, се го запиша, това е важно. При него, защото според този център не съществува истина в настоящето. Така го казва Раурхо. Ти изчакваш да бъдеш попитан и тогава трябва да имаш отклик, но преди да имаш отклик, трябва да имаш емоционална яснота, т.е. казваш, добре, попитай ме утре. Okay. И тогава ще го решиме, за да можеш да си минал през това, да си погледнал в цялата вълна нещото, което трябва да вземеш решение. Докато при тебе, при прожекторите, каквато си ти, стратегията е, че трябва да изчакаш покана. Ето, аз ти казах, нали, вие много добре, че правите заедно този подкаст и ти ми каза какво? Наско ми се обади. Да ме покани. Наско ми се обади. Което преди ми е било много интересно, примерно с Валди Тотев правя интервю, бях водещ в едно предаване новини по ноти и му казвам, как направихте тази песен за Тони Касеве, някаква песен ли, за Милица ли беше направил? И той ми каза, еми как, поканиха ме да направя и аз я написах. Аз викам, ега ти колко интересно, нали? Аз чакам, нали, да чуя история за текста, как, нали, се е вдъхновил музиката, каква тоналност, защо е използвал минорна гама, примерно, нали, някакви такива неща. Обаче за него е важно, че са го поканили. Това е важно. Аз това съм го отчела по много и по много други методи, включително астрологията ми е показала, че при мен нещата трябва да се случват по инициатива на някой друг. Аз да се включа като... съдружник не е точната дума, но в съдружие с някого. Така ще ми се получават нещата, ако ги правя по покана на някой друг. Да. Да, не е защитно да е съдружие, ти можеш да си водещия. Мисля, ти можеш да си... Да. Просто... Значи, Раурхо, който е манифестор, той казва, че манифесторите са най-великите. В смисъл излиза от това, което той е писал, защото манифесторите инициират веднага това, което искат да направят. Т.е. могат да го направят без другите. Нали? Казахме манифесторите, които те имат малка и отблъскаща аура, т.е. хората се пазят или се опитват да им пречат, ако не знаят какво ще правят манифесторите. Това е интересно при тях, докато при... За какво ви го разказах това? Ами да се върнем на... Аха, за въпросите и за поканата. Да. Така, т.е. за лидерството. Т.е. кой профил може да бъде лидер. Да. Според Раурхо, който е манифестор, манифесторите са лидерите на света. Но според Четан Паркин, примерно, който е прожектор, той казва, че има нова ера, водачите са прожектори. Защото прожекторите са тези, които насочват. Нали, имаш два типа лидери. Единият е, който застава с сабята отпред и води армията, и Наполеон, който стои на хълма и казва, тази дивизия там, онази дивизия там. Да, аз мога добре да дирижирам обстановката като цяло. Да, ти пак си лидера. Мисля, може да не си водача, но си лидера. Дай само, че извинявай, че не сме направили с времето да минем през тези сплитовете или как се... Добре, само да кажа, това е най-важното. Нали, кое е важното за вас? Ти чакаш... въпрос, че трябва да минеш през емоционалната вълна, за да имаш емоционална яснота, че отклика, трябва да имаш отклик, т.е.
енергия трябва да те изпълни, когато нещо трябва да направиш и трябва да слушаш далака си, който те спира от някакви неща. Далакът те спира с импулс и този импулс е един път. Примерно, ще паркирам отзад, примерно, и далакът ти казват, усещаш. И си кажеш, какво отзад има места и така нататък. Отиваш отзад, оставаш колата, отиваш да снимаш, покрива. И като се върнеш, паднал отгоре покрива и ти смазал колата. Нали, да. Уау, това е стопер. Това е сензитивно да чуваш далака. Да, да. Окей, не се притеснявай, за теб не е необходимо. Но ти имаш нещо друго, което и той има, и това е, ако ти желаеш нещо, то е твоето. Ако ти искаш нещо. Защото на теб ти е дефиниран, както и на нас, центъра на волята и на желанията. Ако ти искаш нещо и енергията да захожда, имаш емоционална яснота и нямаш стопер, значи това е твоето. Ми да, ама нето не ми се случват нещата на този принцип тук в последната една година. Свързана с професионалната ми изява най-вече. Случват се всъщност на някакъв етап, който тук с него правим, а някакси ми се ще да го разрасна и в други посоки, не само... тук и нещо, тук с този говоря, с онзи говоря някакви неща, трябва да се случат и те не се случват. Защото се опитваш да инициираш това, е, което не трябва да правиш. Ти, когато правиш сега това, много хора го гледат, ти си мислиш, че не го гледат. Но, примерно, писах на Мира Добрева от сутрешния блог на БНТ и казах, нали, Наско и Жана правят страхотен подкаст, защо не ги поканите? И тя не ми отговаря първо. И аз си мисля, че тя не ме погледнала. И я питам, нали, какво става. И тя ми казва, много интересно, гледах ги, много бях очудена в началото. Искам да видя как ще продължат. И ако си изиграят картите добре, каквото и да означава това, ще ги поканя. Да, за нея ще ги поканя. Тоест, ти правейки това нещо по покана, ти действаш своя собствен път, нали, своята собствена стратегия, това нещо, което трябва да се случи, ще се случи. Тоест, други хора ще те видят и ще те поканят. Знам, че е така. По принцип, просто търпението ми е много... Да, търпение, това е една от ключовите фрази. За теб крайният резултат е удовлетворение. Ти си доволен от това, което правиш, ако си го направил добре. За теб е важен успеха. Аз съм вечно неудовлетворена. Винаги знам, че може и повече. Добре, за теб успеха е важен. Ако не си спазваш стратегията и не ти се случват нещата, изпитваш горчивина. Ти изпитваш раздразнение. Това, което не трябва да се прави, е теб да те подчиняват, някой да те командва, а теб някой да те управлява. Това за теб е неприемливо, да кажем. Така ти трябва да водиш, ти трябва да работиш, да действаш, да създаваш нови неща. Теб трябва да те разпознаят. Ти си на правилното място, когато те оценяват хората. Във връзка с вашия подкаст за емоционалната хигиена. Когато едно място не ти харесва, където си отишва, значи си с неправилните хора. Това е характерно за прожекторите. Тоест, ако едно място не ти харесва по някаква причина, значи и хората, с които си, или хората, които са там, по някакъв начин не са твоите. Ти трябва да харесваш това, което правиш, а ти трябва да си влязла по правилен начин в нещата, т.е. чрез покана, чрез изчакване на тази покана да получи емоционална яснота и желанието да го направиш. Ако вие спазвате тези две неща, нали, изчакване на отклик и емоционална яснота, това ще ви помогне да се развивате. Перфектно. С това можем. Окей. Завършим. То има още да... Има толкова много. Неща, ама доста напреднахме с времето, така че... Но да, гледай колко да ясна картина в някакви моменти ти дава то Human Design за теб като цяло, изобщо за действията ти, за как може да се случват нещата. То не е само Human Design, обаче някакси много, поне за мен е доста по-разбираемо, отколкото астрологията. Не знам. Така поне си мисля. Хре, ти къв тип си? Аз съм генератор също. Ти манифестираш генератор. А, ти си манифестираш генератор. Да. А добре, при мен има ли връзка между това трипл сплит и тете професии, където се ми се въртат постоянно? Защото аз и ако трябва да гадая, това е Жана, дай, ма, тук ми е програмирането в главата, логиката може би. Няма логика, ама абстрактно. Няма ли?
Ми то пак е абстрактно, понякога да, като правиш, програмираш. Програмирането е, защото ти пишеш код, пък излизат картинки или там да. Програма, така е абстрактно. Други, актьорското майсторство и подкастите къде са? Актьорското майсторство ти е тука. Подкаста ти е абстрактното мислене, okay. Това, че ти трябва да дадеш на общността някакви неща. Имаш много неща, които... Да, то е дълги широк. Много интересно е портала на революцията. Ако искаш само да кажа това, което казахте в подкаста за... Емоционалната хигиена. Да. когато ти искаш да отрежеш някой, т.е. ти... ако той не се подчини на това, което ти искаш... Това е много гадно принцип. Ами, окей, има такъв ти е дизайна. Ще трябва да го приемеш. А не може да не го правя просто. Не, прави го. Ама така губа хора. Окей, значи не са твоите. Но те не си трябва, да. Да, това не са твоите хора. Мисля, тези хора, които са твоите, трябва да приемат, че те могат да бъдат отхвърлени по някаква причина. И те трябва да дадат доказателства. Да, това е така. Да, за това, че аз не го правя, да, точно, да. И когато дадат доказателство, тогава да, те е, преминават напред. Абсолютно това са твоите хора. Аз това мога ти да е кажа, дизайн. Че съм преминала един тест в неговите очи, ако мога така да се изразя. А, да, имаше, да. Имаше, да. Имаше един тест. Вашата връзка е чудесна, чудесен синтез. Значи, ако той ражда абстрактни идеи, които преработва, от които може да даде зрънце нещо ново да роди и да го даде на обществото, ти го илюстрираш чрез своите истории, значи тук надолу продължаваме, чрез истории, чрез любопитството ти, чрез образи ти можеш да го предадеш, когато и също така това може да докосне емоционално, чрез, нали, това е продукт художествен, който вие правите този подкаст, може да докосне емоционално хората, който да им помогне да се справят по-добре с живота. Нали, това е начинът, по който работи тази електроника. Това е обратната връзка от хората, които получаваме, да. Че те благодарение на някои от нашите подкасти намират някакви решения на проблеми, които досега не са могли или се ориентират в обстановката за самите себе си. Ние постоянно получаваме такава обратна връзка, което всъщност е целта на цялата работа. Добре, да приключвам обаче. Много ти благодаря за гостуването за пореден път. Много беше полезен. Ти сега запали още повече. Да, може да продължим тази тема по-нататък, навътре да навлезем в някой подкаст. С удоволствие. Това от мен, до следващия път. Благодарим ви отново. Довиждане. Чао.